Здравейте на всички, аз съм Айскандър БГ и тъй като много бавно ми се развива канала, нали, нямам никакви събове, смятам да направя един giveaway с 30 рандом кода и примерно като се вдигнат събовете, може би ще го направя, само да проверя. Ще го направя някой април, може би. Примерно да кажем 20 април ще 20 април ще теглим победителите. Какво трябва, как да участвате? Абонирайте се за канала ми, лайквате това видео и пишете един коментар под това видео. Това трябва да направите, за да участвате. Примерно 20 или 30 април ще избера, нали, победителите и късмет на всички ви пожелавам. Няма да се сърдите, ако, нали, ако загубите, защото ще правя почти всеки месец такива giveaway, затова с по 3 победители смятайте си колко ви е шанса. Може би, помислете си, може и вие да спечелите. Да. Ако искате също така, освен да участвате и ако искате още такива giveaway, трябва да се събнете и да лайкнете това видео, независимо дали ще участвате или не. Ако искате още, е наложително. Ако искате да участвате, напишете един коментар. Окей, хора, това беше от мен за това видео и